Някои хора казват, че няма нищо по-хубаво от лошото време. Когато гледаме позитивно на събитията, в това вярваме и ние от Холсим България. Защото един дъждовен ден през месец октомври 2024 година се превърна в празник за завода ни. Тогава за втори път отворихме врати и посрещнахме наши съграждани от град Враца и селата Бели извор, Лилече и Власатица, както и колеги с техните семейства и близки. По време на вече традиционния ни ден на отворените врати Холсим и приятели, споделихме приятни и вълнуващи моменти с гостите ни. Разказахме им за завода на обиколка с влакче. Предизвикахме ги с викторини и познавателни игри с награди за производството на цимент и декарбонизацията на строителството. Гостите ни посетиха информационни кътове, на които представихме дейността си, ценностите си и ангажиментите си към обществото и природата. Играхме, учихме и се забавлявахме. И ни вървеше като по вода. Не забравихме и най-малките ни гости, които преживяха своя малък празник в завода. Интересът към работата в завода расте. Затова и на специален информационен кът разказахме за възможностите за работа в Холсим. Ние сме Холсим. На предна линия в стандартите за производство, в иновативните решения в зеленото строителство, в подкрепата за опазването на околната среда и развитието на кръговата икономика. Ние сме отворени, диалогични, прозрачни и добронамерени. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи!